Здравейте, уважаеми малки, големи и още по-големи зрители. Днес в мартинското издание на подкаста ще си говорим за различни теми, но малко или много тези теми обединяват децата. Ще говорим за танци, ще говорим и за пътна безопасност. Сега да започнем с по-приятната тема. Танците. Dance Frame Fest ще се проведе през март месец в София, където всеки един от вас, защо не и вашите родители, ще се научат да танцуват различни видове танци. Тук до мен е организаторката на Dance Frame Fest Елена Маринова. Аз сега ще предам щафетата на нашите колеги от Клуба за деца репортери и детския подкаст Децата на България, които ще задават въпросите към гостът ни в студиото. Тук сме, както господин Чолаков каза, тук сме с нашата гостенка Елена Маринова. И днес сега ще зададем няколко въпроси. Здравейте, момчета! Здравейте! Разкажете ни за инициативата Dance Frame Fest. Много ви благодаря за поканата. Фестивала Dance Frame Fest започна вчера, всъщност на 13 март и ще продължи до 18 март. Като фестивала, това е второто му издание и е фестивал за съвременен танц. Съвременният танц не е стил в България, който е много разпространен в широката публика, но има много създатели и затова ние направихме фестивал, за да може по-голяма публика да се запознае с стила съвременен танц. Както някои от вас казаха, ви имате опит в танците. Така че се опитваме да съберем всички хора чрез 3 линии на действие. Първата ни линия са отворени класове за всички, които искат да пробват да танцуват, където кани международни преподаватели, които ни показват техните техники. Втората линия са представления, които ние ще покажем на сцена Дерида, общо 9 международни представления. И третата линия е нещо подобно на това, което правите, а именно Академия за млади писатели и подкастъри, но разликата е, че те са над 18 години и са хора, които вече са се занимавали с танц, но искат да се научат да пишат за изкуство. Така че поканата при вас е много интересна, защото и те ще могат да научат нещо от вас. Имате ли много последователи в България? Защото... Да, както ти казах, в България съвременният танц все още не е супер известен. Не е като, примерно, класическия балет, който има вече така многогодишна, многовековна история. Но бих казала, че публиката все повече ходи на съвременен танц. Все повече залите са пълни с хора, които ние не познаваме, което е един знак, че все повече хора се интересуват от нещо различно. А какво имате предвид под съвременен танц? Да. Съвременният танц, нали знаеш, има класически балет. След класическия балет хората са решили да преминат към модерния танц. Модерният танц е все едно като протест срещу класическия танц. Хората са казали, не искаме всичко да е красиво, искаме да бъде по-човешко. А съвременният танц е внука на балета, това, което в момента се създава, и това е танц, който е по-свободен, по-експресивен и може да се прави от хора не само които имат сериозна техника, учена в университет, но и всеки един човек, който има интерес, по-свободен тип с танц. Има ли нещо свързано с хората, с танцовите ансамбли и какво е то? Знаеш ли, аз работя с много компании и колективи от хора и е много интересно да гледаш същата енергия, която има в хората или в народните танци, тази обединена енергия, я има и в големите ансамбли. Според мен няма значение дали големия ансамбъл ще играе хоро или ще играе класическа постановка или ще се играе съвременен танц. Общото е, че много хора на сцената имат общото желание да предадат нещо на публиката и всъщност бих казала, че тази енергия, може би, която и ти изпитваш, когато ходиш на народни танци, тази енергия да предадеш към публиката, да зарадваш някой или да провокираш емоция, я има независимо от стила танц. На каква възраст са участниците? Вие казахте на 18 години, но... На писателите ни са над 18, но иначе участниците в класовете започват още от 15 години, а най-възрастният ни участник, който е всъщност музикант в едно от представленията, е на 60. Тоест, имаме една така голяма възрастова група. Вау! Вярно ли е, че учителите ви са от други държави? Ами преподавателите, които реално идват да правят класовете, са от други държави. Имаме общо 9 държави. Имаме Полша, Белгия, Австрия, Германия, Америка,
и изпускам нещо, и много млади български хореографи. Така че тази година наистина сме направили една богата селекция, за да опитаме от всичко от Европа и от Америка, което можем. А от някакви други континенти имате ли? Имаме си от Америка един хореограф, който пристигна преди известно време за да работи тук. Имам предвид от Азия, от Нямаме от Австралия. Азия. Надявам се от Азия, от Австралия другата година. Добре. Да пораснем. Основно какви танци ще предложите на публиката? Основно имаме дуетни парчета, т.е. само двама човека на сцената. Това е една от по-малките танцови форми, която обаче и предлага на публиката интимно преживяване, като имам предвид да си докоснеш по-близо до танцорите, да видиш повече как те се движат, но имаме и групови парчета, които са с 5 човека и с 7 човека на сцена. Тоест отново имаме това разнообразие в броя хора. Според вас публиката много ли харесва спортните танци, както вие казахте, съвременните танци? Брейк. Да. Според мен публика в България има много, но тя започва да харесва танца, когато отиде. Тоест, предизвикателството е да поканиш публиката и тя реално да дойде в залата, но влезе ли в залата, вече харесва това, което гледа, поне от хората, с които аз си говоря, разбира се. Надяваме се и нашите зрители да се включат. Да. Как работите с хората, които имат срам да излезат на сцена? Аз вярвам, че всъщност танца не е нужно да те изкарва на сцена. Много приятно е всъщност ти да ходиш на класове, да изследваш тялото си, да изследваш как ти се движиш в пространството, но не всеки има нужда да го показва на сцена. То може да остане за теб, може да остане вкъщи, може да остане в залата, но също така това ти да се преодолееш на сцена може да се работи с упражнения за дишане, с упражнения за успокояване и най-вече с практика. Колкото повече излезеш на сцена, толкова по-лесно става и толкова по-малко се притесняваш. Как се чувства човек като танцува? Може да изпитва смесени чувства. Да, особено когато в съвременния танц имаш истории, които са преплетени, имаш парчета, които са щастливи, имаш парчета, които са по-емоционални, които разказват история, които са по-драматични. Тоест ти в едно представление може да имаш много конкретни епизоди и ти превъплащавайки се в този образ, реално изпитваш много емоции и минаваш през много състояния, така че със сигурност да. А за вас всеки танц динамичен ли? Не. Има много бавни танци. Даже на фестивала имаме представление, което ще бъде много минималистично, много бавно, но пък вярвам, че там намираш друга красота. Там намираш как бавното движение е красиво, как да наблюдаваш нещо, което не задължително е като тик-ток и непрекъснато те забавлява, е по-скоро като едно дърво, което просто му падат листата и ти трябва да седиш и да се радваш. Да си почиваш все едно и все едно да заспиваш все едно. Да, но да влезеш, но танца, ако те кара да се успокояваш, това също е нещо хубаво. Значи те поставя в ситуация на медитация и това е също нещо страхотно да си почине мозъка ни. Хората, в смисъл, вие ходите ли по различни държави на фестивали и други? Да, аз по принцип не живея в България. Аз отидох да уча в университет в Лондон за съвременен танц, а сега живея в Роттердам, така че ходя по много фестивали. Тази година ще ходя в Португалия, в Сърбия и всъщност аз така се запознавам с артистите, които идват на фестивала. Срещам ги на фестивали в различни държави, казвам им, аз харесвам това, което правите, хайде елате в България. И всъщност всички хора, които са тук, са хора, които аз през 2025 срещнах на фестивали и се влюбих в това, което те правят. Един въпрос. Предвиждате ли за 2027 година по-мащабен фестивал? Много се надявам да видим да имаме по-мащабен фестивал. Тази година този фестивал е само 5 дни, което всъщност не е само. Фестивал е 5 дни и в сцена Дарида, където може да се поберат до 70 човека публика. Надявам се дали 2027 или след 5 години да успеем да стигнем до мащаба, в който зала 1 на НДК да ни бъде тясна. Но това означава много работа, за да съберем публика, която да има интерес за това. Вие обичате ли да танцувате такива всякакви танци или нещо подобно? Да. Знаеш ли, единственият стил танци, който не съм пробвала, са народните танци. Никога. Аз съм много добър в някои народни танци или хора. Да,
Аз защото много рано заминах да уча за чужбина, когато бях в училище, аз учих математическа гимназия и там седно нямаше това учене на народни танци. Аз винаги съм се занимавала с класически балет и съвременни танци, така че никога не съм пробвала, но със сигурност трябва да го променя, защото изглежда нещо много интересно. Но както ти спомена, съм ходила на класове по брейк, ходила съм на класове по спортни танци, по характерни танци, които са испански, индийски. Така че според мен е важно да пробваш колкото се можем повече неща, както вие пробвате и журналистика, предполагам имате и други хобита, за да може накрая да разберете кое ви е най-интересното нещо. Това, че казахте, че живеете в друга държава, това означава, че все едно сте пътували много часове, за да стигнете за нашето интервю. Ами да, аз всъщност се прибрах преди 3 дни в България. И аз идвам в България да правя своите творчески проекти, а не да ги правя в чужбина, защото мисля, че България има нужда от повече хора, които да създават качествени неща, така че винаги правя труда да се върна и да взема знанията, които съм научила и да ги предам тук. Защо се спряте на името На фестивала? Да. Всъщност фестивала се казва Dance Frame Collective, Dance Frame Fest, което е преведено на български танцов кадър. Dance Frame. Всъщност това име дойде още преди 6 години, когато създадохме нашата организация и дойде от идеята, че искаме танца да може да бъде запечатан в кадър. Т.е. да можем да създаваме не само танц, който да бъде тук и сега пред публиката, но и да бъде заснет и да бъде запазен за по-нататък. Т.е. започнахме създаването на танцови филми. Това малко по малко се преобрази, изчезна като идея. Предполагам, ще се върне отново, защото танцовите филми са нещо много интересно, но там дойде името от това, че танца може да бъде и на екран. А вие пробвали ли сте паневритмия да танцувате? Не съм, между другото, обаче съм чела много и мисля тази година да отида да гледам, защото изглежда като много голям. В моето училище постоянно, тъй като в моето училище директора и заместник директорката са дановисти и трябва да се храним вегетарианско и да танцуваме паневритмия. Но ходил ли си на 7-те Рилски езера да гледаш? Не съм ходил на 7-те Рилски езера, но поне го танцувам. Налага ми се всеки ден да го танцувам. И кара ли те да чувстваш неща, както ти ме попита? Не ме кара. Не те ли кара да се чувстваш по-добре, по-спокоен? Малко, да. Значи ето малко, ама нещо. Аз пък като хода в училище на народни танци, винаги след това се чувствам доволен, ако сме научили нещо ново или сме напреднали, или ако нищо не сме научили, просто се чувствам изморен и отпаднал. Да, аз въпреки, че толкова години уча и продължавам да създавам танци. Ето вчера на класа дойдох и нашия хореограф от Белгия даде неща, които аз не мога да правя и малко по малко в класа трябваше да се науча да напредна и се чувствах като един горд ученик, който е получил 6 накрая. И това чувство на удовлетворение, мисля, че е нещо страхотно, което можеш да получиш в танца. Благодаря ви, че гледахте. Продължаваме напред с следващите теми и гости. Да, и да не забравяме like and subscribe,